Сега ще ви покажа как се твърля гейство. Значи, загрявката. Ау. Се покажа в профил. Какво ще покажеш, бе, брат? Хвърляне. С тласък. Наблюдаваш се. Значи... Да го дам ли на забавен кадър? Да. Добре. И освобождаване. Съжалявам, не се получи този път. Искам много. Сега ще ви покажа по-качествено изпълнение. Бързо. Колега, снимате ли? Снимам, да. Това е. Неуспешен опит. Благодарим, дами и господа. Манза. Е, този ни от групата. Я кажи здравей на нашите приятели от Русе. Здравей, България, ти е такова. Виж как се притеснява. Ай, ще някой русенка мога да хареса, Да, бе. Има... Ако някой ме ареса, се обади. А те някой хареса. Ако някой ме ареса. Каква музика слушаме? Чао, бе. Чао, бе, друг път. Чакай да покажем. То си е Фейсбук. Ще сменим сега. Малко не си личи, ама. Буби. Мечо, кажи нещо на публиката. От Русе. Кажи нещо на Колю главата и на Роската малкия зародиш. Той не е Колю главата, а Колю главата. Да, е глава, Колю. Долу кумшиш, не знаеш, че не се карат после. Така... Моем каза Ранцето, къде да го види? Саламче, бе. Сачи, да, така. Удари му една снимка. Срама и сапи за камерата. Няма. Срама. Ади? Šta? Може на Мишо да покажете... Я да малко. Губи. Абе, бялотка, ще се гава с мангата. Сега ли? Оле, без малко. Продължавай, Вовчо. Иди да спира. Удариш го. Малка калката. Удариш го. Малко чек. Махни капачката отгоре. И Мишо свършва. Че, още се падна. Те. Мишинка. Но това беше с девица. Затова ето какво се получава като изложка. Не мога повече. До нова река, бе, брат.